Я пробвай да обясниш на някого, що е то робот. Хайде да опитай. Уж е ясно, обаче от друга страна сложна работа. То да ти кажа, няма и никакво точно определение, но пък си има особености, които обединяват всички роботи. От тях започваме днешната история. Имаш, например, тази метла. Имаш и една микрофибърна кърпа. Най-обикновената микрофибърна кърпа на света. Дали са роботи? Ами не са роботи. Няма как да бъдат. Липсва им нещо супер основно. Хайде сега втори опит. Прахосмокачка, така, и ей такъв един уред за почистване на прозорци. Става по-топло. Но това пак не са роботи. Обаче пък имат нещо, което ги обединява. И прахосмокачката, и уредът за почистване са машини. А всички роботи са машини. Ето тук е връзката. Обаче не всички машини са роботи. Хайде сега, стъпка по стъпка. Какво е това машина? Добре, машината е механизъм или комбинация от механизми, чиято цел е да вършат работа, с която се облегчава физическия или интелектуалния труд на хората. Да пуснеш съдомиалната или пералнята си е къде по-лесно, отколкото да миеш на ръка или да переш в легена. Да не говоря колко време ти спестява и колко вода спестява. До тук добре. Какво трябва да прави обаче тази машина, за да кажеш, че е робот? Тук имаш едно много важно условие. За да бъде една машина робот, тя трябва да може да взема решения или да изпълнява последователност от инструкции. Решенията, които роботите вземат, са автономни и полуавтономни. Давам ти пример, за да си го представиш хубаво това, че е важно. Автономните роботи действат изцяло самостоятелно. Пример за такъв робот ти е ето този робот. Това е робот за бране на домати. Виж, той ще ти свърши цялата работа на полето. Обикаля, обира само зрелите домати и готов е и да се учи, ако нещо не върши както ти се иска. Друг пример за автономни роботи са най-новите автомобили. Тук можем да имаме различни нива на автономност, като черешката на тортата ти е един автомобил без волан, например. Толкова е добър, че няма никаква нужда от човешка намеса. Втората група роботи са тези, които вземат полуавтономни решения. Те не са толкова впечатляващи като първата група роботи, но пък вършат супер работа. Връщам те към метлата от началото. Тя продължава да не е робот, но е в началото на еволюцията на робота. След това дойде прахосмокачката, нали? Хайде сега и към робота. Роботът прахосмокачка. Ето го. Роботът прахосмокачка е пример точно за робот, който взема полусамостоятелни решения. За да започне или спре работа, на него му трябва старт или стоп команда. След това вече действа самостоятелно. Роботът прахосмокачка най-често прилича на диск. Задачата му е да обиколи някое помещение, домът ти, например, и да събере праха и падналите боклуци. Действа полуавтономно. Ето го старт бутона, от тук пък се спира. Добре, роботът с помощта на сензорите си навигира из дома ти, без обаче да го обръща нагоре с краката. За да се получи магията, роботът използва специални сензори. И а сега да обясним и това. Сензори. Сензорите на роботите си ги представи като нашите сетива. При нас хората сетивата са 5. Имаме зрение, слух, обоняние, вкус и осезание. При роботите сензорите са много, ама наистина много и постоянно се изработват нови. Само няколко примера ти давам. Роботът може да има сензори за допир, за светлина и цвят, сензори за измерване градуса на завъртане, това се нарича жироскопичен сензор. Има и температурни сензори, ултразвукови сензори, сензори за газ, за пушек, за осветеност. Могат да имат и микрофони, могат да имат и камери. За какво ли не? Спирам. Потърси малко информация, да видиш за какво разнообразие ти говоря. Стигнахме до робота прахосмокачка, който спокойно си обикаля из стаите в дома ти и след второто, третото почистване знае много добре къде е кракът на масата и къде е краят на леглото. Сега, този робот може да бъде и леко апгрейднат и да се превърне в транспортно средство за котката, която обикновено се качва върху него и просто се вози. Той не е конструиран за това, но като го гледам няма нищо против да пренася и котката от точка А до точка Б. Виж сега как се движи роботът прахосмокачка. Докато обикаля помещението, той лекичко се блъска в обектите. И това съвсем не е случайно. Не е и защото не работи като хората. Точно обратното. Това му е начинът, по който работи. Докато се удря тук и там, роботът прави карта на помещението. Така, следващия път, като го пуснеш, той вече знае откъде да мине и как да почисти най-ефективно.
Стига, разбира се, да не решиш да си пренаредиш мебелите в апартамента. Тогава и на робота ще му е като за първи път. Хубавото на роботите е, че се учат. Точно като нас, хората. И с времето и те стават по-ефективни. И сега, след като почисти, разбира и мине през цялото помещение, роботът се прибира самостоятелно до зареждащата станция или можеш да я чуеш като док-станцията. Как се случва това? Най-често станцията излъчва сигнала, роботът го приема и, движейки се, разбира откъде идва. Вече има и доста модерни роботи-прахосмокачки, след като стигнат до къщичката си, те могат и сами да изхвърлят и събрания боклук в контейнерче. Не си ги представяй, че ходят и хвърлят всичко в кофата за боклук. Свой си контейнер имат. От теб се изисква веднъж седмично да изхвърлиш по-големия контейнер, а не след всяко чистене. Ако се чудиш защо са ни роботите, ами помисли за робота-прахосмокачка. Имате ли го вкъщи? Надали ще се чудиш. Роботите вършат работата по-бързо, по-прецизни са, достъпват места, на които хората не могат. С една дума, правят живота ни по-лесен. Просто трябва да бъдат създадени и това е предизвикателство 1, както и обучени. И това е предизвикателство 2. И точно това ще ти покажа как се прави в следващите видеоуроци. Преди да стигнем до тях, обобщавам. Роботите са машини, които могат да вземат решения или да изпълняват последователност от инструкции. Имаш две големи групи роботи. Автономните роботи, които действат изцяло самостоятелно, и полуавтономните. На тях им трябва старт или стоп команда, след което те си знаят. В смисъл такъв, че вече действат самостоятелно. А как усещат роботите? С помощта на сензори. Толкова за сега, продължаваме след малко.